И на фона на Хиперборея, на телефона сега е Николай Васев от Death Metal Bulgarian Fans, една група във Facebook, която популяризира българския underground и то в най-тежките му форми. Привет! Здравейте, здравейте! Предполагам, че вече си познат не само на слушателите, но от другата страна, защото миналата година, точно преди една година, плюс-минус един месец всъщност, минус един месец, представихме първата част на това, което ще представим сега. Точно така, първата част беше доста успешна. Сега следва втората. След още няколко дни ще бъде факт. Успяхте да съберете необходимите групи или има и още, които няма да влязат в втората част? Ами успяхме да събереме доста повече групи от първата част. Този път бройката е 43 до този момент. А т.е. компилацията е отворена и който не е успял до момента може да се включи? Абсолютно, до 15 включително събираме парчета, който не е успял или не е изпратил, може да се възползва още 3 дни. Още 3 дни. Ами това звучи много добре. Всъщност, срещнахте ли трудности при набирането на песните за втората компилация, имайки предвид, че по първата така имаше леки проблеми? Имаше леки проблеми, сега може би повечето банди вече знаеха или са научили, или след представянето на първата част. Имаше дори банди, които те ни потърсиха, може ли да участваме, и ние, разбира се, че да. И факта е на лице, в смисъл двойно повече от първата компилация са групите в момента. Така, в първата компилация тя беше така или иначе разнообразна, обаче усещам, че втората е още по-разнообразна, имайки предвид групите, които ти си ми пратил, за да звучат тази вечер в другата страна. Аз съвсем импровизирано изпратих групите. Има и Black, има и Thrash, има и Death Metal. Най-вече Death Metal по принцип, защото страницата си е Death Metal Bulgarian Fans. Този път пак ще я издадем, но ще е пак само в електронен вариант, няма да се издава на дискове. Би било хубаво, между другото, и първата и втората да получат подобно издаване на твърд носител. Мислиме, че ще е супер, но просто това е един проект, който го започнахме така съвсем инцидентно миналата година и решихме да направим това нещо и гледаме, че има голям интерес и за в бъдеще този проект може и с дискове да бъде издаден, не знам. Предстои да разберем, ще видим. Тоест, не сте се отказали да правите и трета част? Нищо, че втората още не е факт. Нали? Абсолютно ще има и трета част, като гледам какъв интерес има, а и най-ценното е, че излизат много такива групи, които никой не ги познава. Има много проекти, много групи, дето абсолютно неизвестни имена, но пък за сметка на това парчетата са им брутално яки и си заслужава да се чуе. Има ли банди, които са записали специално за тази компилация? Има банди, даже току-що ми пратиха 43-то парче, беше специално записано за компилацията група Тингор от Благоевград. Даже буквално преди минути ми изпратиха парчето, те се чудеха дали ще могат да смогат и то влиза в компилацията. 43 до момента, до 15 може да станат и малко повече. Нека да уточним само нещо. Как ще се разпространява по електронен път тази компилация? Ще бъде качена някъде за слушане, ще бъде качена някъде за сваляне, ще има ли по торентите, както първата част? Ще бъде ли пратена до разни специализирани издания, за да се запознаят повече хора с българската underground сцена? Идеята е следната. Първо ще бъде качена в SoundCloud, както беше и миналата компилация, след което ще бъде качена по такива сайтовете, които са за споделяне на файлове. Обмисляме и по други чуждестранни радиа да бъдат пуснати някои от парчетата. И всичко става с приятели си. Добре, а ще има ли в торентите? Да, задължително ще има. То
А ще я разпратите ли до специализирани издания, които да направят ревюта, ако щеш? Задължително. Задължително ще има ревюта в списанията, в медиите, които са специализираните. Искам друго да кажа, че бяхме направили, освен че групите да ни пращат парчетата, бяхме направили този път обложката да бъде направена от някой фен. И това щях да стигне и до обложката. Имаше даже конкурс, доколко си спомня във Фейсбук, коя да бъде избрана. Те бяха 5 варианта. Имаше 5 варианта бяха изпратени. Благодаря на всичките художници и дизайнери, които се отзоваха. Идеята беше самите групи да изберат някои от обложките и сме се спрели за момента. Повечето от групите са харесали така наречената обложка Конникът. Не знам дали... Една черно-бяла обложка. Да, черно-бяла с българското знаме и един конник. Аз изпратих запитване към всички групи. Групите решиха това да бъде обложката. Тя ще се появи ли на фланелки? Ами, надявам се, защото е доста добра. Със сигурност ще има на тениски. За сега идеята е компилацията да стане, след това ще има и тениски, със сигурност. Как ще съберете всички 43 групи на гърба, както беше с първата партида тениски? Ами, не знам дали ще ги съберем всичките, защото някои наистина са проекти. Въпросът е, че някои дори нямат лога, така да се каже. Варианта е с един нормален шрифт да бъдат изписани всички. Ще го прецениме, не знам, може би и стария дизайн, който е, ще видим, това ще го уточним в последствие. Така, има ли групи, които участват за втори път? Има групи, които участват за втори път. Обичайните заподозрени, Concrete. Тук е място да изкажа специални благодарности на Калин, който също много ми помага. Калин е вокала на Concrete. Специални поздрави. В момента може би сигурно ни слуша. Добре, т.е. има банди, които явно са се почувствали добре от първото участие и участват наново. А като градове, разширявате ли географията като градове? Да, интересното е, че има банди от Свищов, от Радомир, от Севлиево пак имаме Инцестъс, ако се сещате от предишната компилация. Имаме една много яка група от град Левски, която е брутален дет метал. Много добро парче са ни изпратили. Феновете нека следят страницата, като я издадем компилацията, да могат да си я свалят, да си я слушат на воля. Уникална е направо. Втора част. Гръм и трясък. Дано, пак ти казвам, дано да се осъществи този вариант, да излязат тези компилации на дискове. Тогава ще бъде още по-ценно. Да, електронен вариант, MP3 и така, но и самите обложки, ето 5 варианта, едната за лице, останалите вътре, ако влязат. Просто някакси всички ще бъдат страшно удовлетворени, според мен. Ще е готино дори малко инфо, така да има вътре за самите банди. Ако щеш дори с снимка само да бъдат представени. Да, историка ще бъде много добре. Ще го обмислиме като идея. Може би третата живи и здрави, само дано е на диск. Дано. Благодаря ти за участието и че също благодаря. Първо от другата страна по Радио Варна представихме втората част на компилацията от Death Metal Bulgarian Fans Free Compilation и дано това да има успех, както и първата, дори и повече, а и за бандите да е полезно и да стигнат до повече хора. Имаш ли всъщност някаква статистика колко тегления има първата част? Независимо в какъв вариант. Дали е от интернет сайт или торент? Не съм гледал. Предполагам, че в SoundCloud има колко плейвания е направена на компилацията. А предполагам, че и в сайта, който е за споделяне, мисля, че има и колко пъти е свален, но за момента не мога да кажа точно. Знам, че торентът е с рейтинг 5 от възможни 5, което е... яка е работата. Яка работа. Добре. Харесва се. Избрах между другото за финал Inspel да чуем. Супер.
Така, ако искаш, пък поздрави някого с тази песен или тя е поздрав към всички маниаци, които слушат Death Metal и то български. И не само Death, имам предвид Underground. Абсолютно, към всички Black Death Metal фенове, към всички, които участват в компилацията, визирам и хората, които правиха обложките, визирам и самите групи, всички слушатели, които в момента ни слушат и които са на линия и специално за теб. И 15 януари е датата, в която втората част излиза и става факт. 15 януари е последната дата, до която може да пращат парчета. След това може би ще има 1-2 дни, в които ще бъде обработена цялата тази история и след това ще бъде качена на популярни места в мрежата, да може да бъде свалена от всеки. Благодаря ти за участието. Всичко най-добро ви пожелавам. Николай Васев от Death Metal Bulgarian Fans за втората част на компилацията Death Metal Bulgarian Fans Free Compilation. Слушаме Inspel, част от тази компилация. Shall I begin?